Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днес отново ще играем синглплеера с модове, само че този път не е онзи, който на всеки 30 секунди ни дава случайен ефект, а е нещо по-различно, което не може да видите навсякъде в GTA. Ау! По принцип имах идея да разгледам един мод, който е със сърф, първият такъв правен мод до сега, но за жалост той е само алфа версия. И при мен имаше много сериозни проблеми с включването му и поради тази причина няма да мога да разгледам него. Но пък модът, който съм ви подготвил сега, също е наистина интересен. Разбира се обаче, преди да продължим към него, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня и че може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в OZONBG. Освен това, днес или утре ще има специален епизод във Facebook страницата ми, който ще си е само за Facebook. Така че ако желаете да го гледате, линк към нея може да откриете долу в описанието, където пише на живо. А сега да видим къде е мисията, която съм ви подготвил. Ето тук. Ще правим обир на влак. Не какъв и да било влак, ами този се казва Златният влак. Като цяло това е един къстъм хейст, който по принцип го няма в играта. Освен това видях модове като например мап на GTA 4 с графиките на GTA 5 и някакви такива. Така че ако и вие знаете някакви модове, които сте гледали някъде другаде, но искате аз да ги направя, може да напишете долу в коментарите кои са те. Не съм се заглеждал никога в небето на GTA. Даже не ми е правило впечатление, че има звезди. Или поне не е било скоро. Преди може да съм се заглеждал. Дали има голямата, малката мечка? Много интересно. Оу! И нещо друго сега, като се загледах в небето. Има мод, който ни позволява да излезем от атмосферата на GTA. Преди време бях правил опити за летене в космоса. Не знам дали се получиха, не помня. Но сега са добавили нещо ново от този мод. Което не е точно същото. Все пак може да разгледаме и него. Оле-ле, най-накрая стигнах. То тук жив човек няма, аз ще готвя за обир на влак, интересно. Ето насам. В този хангар. Реално ще започне подготовката май. Опа. Това би трябвало да е отворено сега. Да видим. Някой ще ме посрещне ли? А, не съм добре дошъл. Опа, отсам. Как се отваря той чудо? Добре, кажи честно. Аха, опа. Моя грешка. Леле майко. Да. Спаунва ги 3 часа. Трябва да го убия. Той изобщо не ме видя, че влизам. И аз правям да го смажа от бой. Але, помислих, че го ударих долу. Сега трябва да отворя тази порта. Откъде? То там. Ще го хаквам, нали? Ууу. Нещо, което не съм правил от доста дълго време. Или това ще стане автоматично. А не на компютъра. Ами ако не се справя? А, той печагата по бързата процедура. Браво, браво. Сега трябва на този лаптоп да се обадя на влака. И като цяло текстурата тук е малко бъгната. Това място иначе е доста интересно. Би ми свършило хубава работа за ролплей. Аз мислях, че има някаква подготовка и за оръжа. А, what the hell? Къде ме изкара, бе? Не! Стой! Убих го! О! Ама! Той дори е мъртъв си! Спря! Чак там! Я чайте да погледна за друга кола, че ме мързи да ходя до там. Аха! Стой! Стой! Този пък ще продължи напред.
И тази я убих, ама... А не, само съм я прострелял. Айде някой да спре, да е най-бавната кола, сериозно ли? Ужас! Ще стигна утре по обяд най-вероятно за този обир. Не знам как ще успея да настигна влака. Дано е спрял! Този ми... Моля! Ще ме обиждаш ти ли, бе? Ало! Много чудно как от единия край на картата ме телепортира на другия. Малко не са го измислили много добре. Имаше и обир на нещо друго. Ау! Сгазих малкото и куче. О, не, тук обира човек! Ще ти помогна! Аз съм твоят ангел пазител! Дай някой лев, батко! Чакай, чакай, чакай. Стой бе, дай някой лев, помогнах ти! Аре де! Пич, моля ти се! Говорят си нещо, ама не ми дава пари. Ще си радеш и колата. Моля ти се. Изглежда по-хубава от моята. Дай някой лев, де! Къде бе? Каза, че има още. А, мотористи! Ще ги сваля, батко! Пази се! Малко се отклоняваме от мисията. Но трябва да взем някой лев, защото съм с нула, ако не се лъжа. Не мога да проверя от тук, обаче последния път знам, че играта ми взе всичките пари. Мъртви са! Левче! Два лева са повече! Давай, давай! Ето бе, фърли някоя пачка. Ууу! $1000. Пътувай! Никой нищо не е видял. Ай, сега да продължаваме към влака. Изкарахме ни бързи пари. Ми помогнах и на цивилен гражданин да го спася и накрая го обрах и него. Добре, сериозно ли? Аз бях там. И сега ме връща обратно. Ай, тука някой го обираха. Сега не мога да бъда супермен. Съжалявам. Майкъл! Добре, мотора оцеля. Буквално точно на там карам. Той ще го оцеля ли? Па! Аба аз бях с автоматично оръжие. Някой ме напсу на испански или какво каза, не знам. Тук има някакви две точки сега. Чакайте някой да не ме отнесе на тази магистрала. Ето насам. Какво трябва да направя на тях? Да не би трябва да поставям C4? Аха, трябва да продължа надолу. Окей. Аха! Чакаме влака. Има гардове. Тия се избиха взаимно, сериозно? Толкова ли добре са програмирани? Бият се взаимно. Майко мила, аз дори не успях да реагирам. Тия са много мощни, бе. Ле-ле, сега ще ми върне цялата мисия, нали? О! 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 Честито за печелившите, ще дадем обелки от краставици. Мале, то аз нямам патрони за половината оръжия. Сега поне горе-долу знам къде се спаунват. И знам, че влака се спаунва директно отгоре. Аз си мисля, че тия пичове искат да го уберат, не само аз. Тук сега с превъртане излизам. Този го приключих. Е, той е отгоре ми е малко проблемен. Отстрани! Този добре, че се преби. Другия го уби. Някъде тук трябва да бъде. Ето го! Мале, как започва да ме стреля, докато се качвам Power Gamer. Бързо, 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 бързо. Ама аз хубаво сега ще го убера. Ама ми трябва кола. Една секунда. Че после като ме погне полицията, какво правим? Ей тя тук кола да речим, че не виждам друга, после може да я сменя.
Алелей! Това е отвратително. Много бавно набиращо и електрическо. Поре като беше електрическа да набираше бързо. Добре, да видим сега какво има в този влак. Какво правим? Майко! Бъгна. Спална се някаква раница. Добре, това ми хареса. Злато! Майко мила! Бързо! Давай! Отвърз пръстът, мога ли да гледам? Я! Тук трябва да получам много пари за това злато. Мали! Това сигурно са няколко килограма. И другото. Давай, прибирай. Айде. А така, браво. Чудесен си. Перфектен си направо. Само да не се окажа чоколадови кюлчета. Айде! 5 звезди! За един умрелия влак. И с тая моята прекрасна електричка. Те не знам дали знаят с каква класа съм. Прикривам се. О, това ще бъде изи. Или пък не. Не знам дали знаете, но когато натиснете X, се прикривате. Ох, тук няма как да мине, имам много патруки отпред. И в момента реално все едно не ми виждат героя. Заобиколен съм. Добре, натам е чисто в момента. Ето тук мога да мина. Тук ще ме видят. Добре. Чудесно. Това ще бъде най-бързото измъкване ever. Пред мен има патрулка. Така обаче много трудно се кара, защото колата си завива понякога на където си поиска. Леле, зад мен е хеликоптера. Е, тук вече, ако не ме видят, не знам. Видяха ме. Демит, знаят ми колата. До сега знаеха, че съм някъде на около, ама сега ми знаят и колата. Би трябвало, ако я видят, директно да ме гонят. Не съм сигурен. Няма да се катеря нагоре по чилят, че така не е интересно. Отново ме видяха. Демит! Оу! Агресивни са! Тук стана интересно. Ще загубя ли битката от NPC-та? Не. Тази кола е по-бърза и не е с пукани гуми. Майко мила, ненормалници! Уцелиха ме. Але. Оу! Добре, де, може и да се наложи да бягам някъде из нивите. Ау, не. Не пукайте гуми. Трябва да отида бързо до града за супер кола. Не знам с тази кочина как ще се измъкна. Това е много бавно. Леле, в ролплея не съм бил по-притеснен от бягане на полиция. Леле, бързо на магистралата. Оцелиха ме още веднъж, май ми спукаха гума. Много тежко ме простреляха. Тая кола е изключително бавна. Ясно. С още спугани гуми съм. А, изобщо възможно ли е, ако не съм си подготвил някаква супер бърза кола? И особено сега като ме преследват хеликоптери. Трябва да скача на релсите някъде. Релси. Чудесно. Тунел! Само да не ме ударят! На косъм. Тук трябва да изгубя хеликоптера.
Оле, полицейска. Трябва да я разкарам. Твърде съм очевиден. Майко. Той ще скочи. Въй, ненормалник. Много патрулки се спамват. Това е защото тия 5 звезди са направени от все едно геймплей, а не на мисиите 5-те звезди, защото там доста по-бързо се измъкваш. Добре, на такива места мисля, че не може да спамва по... Нищо не съм казал. Nevermind. Не мога да спамва полиция друг път. Патрулката ми губи гориво. Ще се взривя. Свърши горивото. От кога патрулките имат гориво? Май заминах. Той ми скара къла. Добре. Да видим сега какво ще стане с батито. Като го направя. Дали ще знаят толкова много. Сега по откъде са тия там, бе? Някакви северни се бият. Кво става тука? Той е дори не от мисията. И още ме подгониха. Май ми спукаха гумата на батито обаче. И ще ги пребия. Ако е така. Отивам да търся друго. Газдуа Марина, аз се заблях на телефона. Добре, кажи често, че този път не ме видяха толкова близо. Добре. Този мотор май ще бъде доста лесно сега да се измъкна. Тръгваме директно по влаковите релси, нямат никакви следи за мен. Ай, тук от среща на магистралата се движат, аз съм залегнал. Чудно. Прекрасно. Какво като съм залегнал? Къде е мотора? Олеле майко, те се изтумбиха половината полицай долу. Гледайте какво става. Ръжби, сука. Хеликоптер е зад мен. Майчице мила. Кажете ми, че този храст реално ме спаси. Оле, чакайте, тук има патрулка. Така. Още един хеликоптер с газик заяц. Добре. Още нещо с газик, това го чух. Тук това, че съм играл Offense Defense ми помогна. Знаех откъде да мина. Хайде, изчезвайте звезди! Хайде, искам да видя колко пари съм взел, да е! Набутах се. За малко! Хайде! Моля! Видяхте ли колко ми даде? Част му успях да преборя цифрите. Не видях дали са 4 милиона или 400 хиляди. Но за сигурност не бяха малко. Та, определен. Сериозно. Това е високо колкото тротуар.
Да, по принцип, както ви казах, има доста по-добри хейстове. Очаквах наистина този да бъде по-добър. Но ви, останах си само с очакванията. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.